Несбъдната мечта или вътрешна потребност са накарали художника да посегне към дървото. Именно дървото събрало в себе си много слънчева топлина, за да стопли дома, семейството, душата. Изработва стилизирани форми, добре изваяни силуети, емоционално изградени профили. Понякога деформацията ни води до размисъл за болката, симпатията, иронията и нежността на Твореца. Накарал обикновеното парче дърво с множество жилки и чворове да проговори. Дървото омеква в сръчните ръце и отприщва силна енергия към добрата и лошата страна, към преклонението пред женската красота, към силата на очите, това огледало на човешката душа. Експресивните пластики не са идейно търсене, не са подражание, а едно отражение на мисълта, просто изсечени чувства. От лош чам красиви неща.